да използвате консултациите в Web съветник е необходимо да си закупите така наречените кредити. Това е виртуалната валута в Web съветник. Тя ви позволява да резервирате консултации, да провеждате консултации, писмени консултации с нашите лекари. Идеята на кредитите е, че в случай, че вашата консултация не се състои по някаква причина, те не се удържат от вашия профил, а остават в него, в резултат на което можете със същите кредити да проведете друга консултация в удобно за вас време или пък избирайки друг консултант. За да купите кредити е необходимо да влезете във вашия профил в Web съветник. Това става с имейла и паролата, които сте използвали по време на вашата регистрация. След като влезете в профила си, преди да пристъпите към закупуване на кредити, е хубаво да видите каква е цената на консултацията, която искате да ползвате в Web съветник. За целта отивате в секцията с консултации и избирате някой от консултантите. След като изберете опцията за запазване на час, се отваря прозорец, в който може да видите колко е цената за видеоконсултация при съответния консултант. В случая цената на онлайн консултацията е 9 кредита, а удължаването и в случай на преценка на вашия лекар струва допълнително 2 кредита. След като сте видели колко кредита са ви необходими за тази консултация, отивате в секцията кредити. Тук виждате вашата наличност в момента, история на покупки, ако имате такива, и възможност да закупите кредити. След като натиснете бутона Купи кредити, виждате наличните в момента пакети с кредити. Както казахме, за вашата видеоконсултация са ви необходими 9 кредита, плюс още 2 допълнителни, в случай, че тя трябва да бъде удължена. За ваше улеснение, системата винаги изисква от вас да имате минимум 2 кредита в профила си, в случай, че запазвате видеоконсултация. Така няма да забравите, че те са ви необходими в случай на нужда от продължаване на консултацията. И така избираме един пакет от 1 кредит и един пакет от 10 кредита, така че да получим общо 11 кредита. Искаме бутона Потвърди, при което системата още веднъж визуализира информация за вашата поръчка, за да сте сигурни, че това е общото количество кредити, които искате да поръчате, както и тяхната цена. Натискането на бутона Плати ви препраща към виртуалния POS терминал на Първа инвестиционна банка, в който трябва да въведете данните от вашата карта, номер на картата, срок на картата, цифрения security код от гърба на картата, имена на собственика на картата, при което натискате бутонът Потвърди. Отново се прехвърляте в Web съветник, където се появява нов запис в историята на вашите покупки с датата, часът, сумата и броя от кредити, закупени от вас. На системата са нужни няколко минути, за да направи проверка за наличността по вашата карта. След като тази проверка приключи, статусът на вашето плащане ще се промени в обработена транзакция. Може да проверите това, като изчакате няколко минути и обновите екрана с F5 или опцията за рефреш от вашия браузър. Вече имате наличност от кредити в вашия акаунт, така че може да преминете към извършване на писмена или видеоконсултация с избран от вас консултант.